Да заповядат в синия ъгъл Никола Николов от София. Никола Николов, София. Първа среща. 66 кг. Неговия опонент от град Русе, червения ъгъл, Йордан Златев. Категория 66 кг, Никола Николов, София срещу Йордан Златев, Русе. Първа среща. Шестдесет и шест кг. Айде един срещу друг. Аплодисменти за двамата бойци. Втора среща. Синия ъгъл. Христо Христов, Варна. Категория 62 кг. Килограма. Срещу него в червения ъгъл представителя на домакините Георги Ангелов от Русе. Шестдесет и два килограма. Втората среща е Христо Христов от Варна срещу Георги Ангелов, Русе. Русе Fight Night. Третата среща категория 66 кг. Николай Георгиев, Варна. Килограма. Това е четвъртата среща от турнира Русе
Fight Night 3, Денислав Златев Свети Влас срещу Мехмед Мехмедов Русе, категория 93 кг. Пета среща, категория 66 кг. Павел Владев от Габрово в синия ъгъл. – 66 кг. Павел Владев от Габрово. Срещу него представителя на Русе Дани Николов. – 66 кг. Павел Владев Габрово срещу Дани Николов Русе. Пета среща, категория 66 кг. Шеста среща. Хайко Сахакян Варна. Категория 84 кг. – 84 кг. Срещу него представителя на град Русе Горан Колев. Това е шестата среща от турнира, категорията 84 кг. Хайко Сахакян Варна срещу Горан Колев Русе. 84 кг. Седма среща. Първата международна среща от турнира. Представителя на Гърция Гианис Ставридис в синия ъгъл, категория 64 кг. Категория 64 кг, първата международна среща за турнира. Гианис Ставридис, Гърция. 64 кг точно. Срещу него Пепе Иванов от Русе. – 64 кг. Среща номер 7. Гианис Ставридис, Гърция срещу Пепе Иванов Русе. Категорията 64 кг. Осма среща. Категория 63 кг. Представителя на Молдова Гитлан Геннади е в синия ъгъл. Категорията 63 кг.
Осма среща Итван Геннади от Молдова. Категорията е 63 кг и той е точно толкова. 63 кг. Също него е представител на Русе, един много опитен и известен боец Костадин Енев от Русе. Итван Геннади Молдова срещу Костадин Енев Русе. Среща номер 8, 63 кг е категорията. – 61 кг и 700 грама. Аплодисменти за двамата бойци. Предпоследната среща, номер 9, е отново международна. Представител на Гърция Леонардо Синис в синия тъгъл. Категорията е 84 кг. Леонардо Синис, Гърция. Леонардо Синис, Гърция, 84 кг. И срещу него моля вашите силни аплодисменти за Пламен Пенчев от Русе. – 84 кг. Деветата среща. Леонардо Синис, Гърция срещу Пламен Пенчев Русе. И последната среща, номер 10, отново е международна. В синия тъгъл е представителя на Молдова Михаил Гусаков. Категорията е 84 кг. Михаил Гусаков, Молдова. Михаил Гусаков, Молдова. 84 кг. И срещу него е най-известният русенски ММА боец в момента, който е организатор на турнира Русе Fight Night 3. Моля вашите силни аплодисменти за Светлозар Савов от Русе. Среща номер 10. Михаил Гусаков, Молдова срещу Светлозар Савов, Русе. Категорията е 84 кг. – 84 кг.
Добър вечер, дами и господа, уважаеми телевизионни зрители! Добър вечер от град Русе! Русе е града дано в България едни от най-добрите ММА бойци. Не случайно в турнирите от веригата Русе Fight Night има представители на града домакин във всяка среща. Формата на тази гала вечер е Русе срещу света. Тази вечер предстои да видите 10 професионални срещи в формат ММА. Финала на вечерта е между непредвидимия и агресивен боец от Молдова Михаил Гусаков и един от най-добрите ММА бойци на България Светлозар Савов. Дами и господа, моля всички да станат на крака, химнът на Република България. Дами и господа, силни аплодисменти за бойците. Започва турнира Русе Fight Night 3. Първата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. 3 рунда по 5 минути, категория до 66 кг. Първи в октагона ще влезе Никола Николов. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в ефирът на B1B Action TV. За вас ще коментира Николай Николов. Днес нормално ще видим преобладаване на русинските бойци. Все пак са домакини в собствения си град. И неговия опонент Йордан Златев.
Реферът за последно ще разясни правилата на двамата бойци. И сме готови за начало на този сблъсък. Русе срещу София. Начало на първи рунд. Домакинът Йордан Златев е с червените шорти, а неговият софийски опонент Никола Николов е с черните шорти. Данчо Златев веднага взе центъра на клетката и започна да пресира своят опонент. Хубав опит за хайкик на Данчо Златев. Двамата бойци забелявам, че все още са доста предпазливи. Не познават достатъчно добре опонентът си и се опитват да нагласят своята дистанция. Добра размяна вляха двамата бойци. Опит за тейкдаун на русеница. Попадна в гилотина през ръка. Да видим дали Никола Николов ще успее да завърши опонентът си с гилотина. Успя да се измъкне Йордан и веднага се изправиха в стойка двамата бойци. Добра дясна ръка на русеница и веднага отново тръгна за тейкдаун. Тейкдаун на Златев. Доста агресивна първа среща с много обрати за краткото време, в което продължава. Прекрасен тейкдаун отново на русеница. Вижда се колко сърцат боец в действителност е той. Отново попадна в гилотина. Трябва да е малко по-предпазлив къде остава вратът си Йордан Златев. Не трябва да го голва така. Има почти 3 минути за работа софиянецът Никола Николов. Пусна гилотината софиянеца. Няма смисъл да се мори, ако не упражнява душение върху опонентът си. Не са особено активни на земята двамата бойци. Добри удари успя да пласира Йордан Златев. Сега взе и гърбът на своят опонент. Измъкне се набързо софиянеца. Само какво меле, дами и господа. И двамата бойци явно са тук, за да приключат своят опонент. В сайт контрол се намират в момента и двамата бойци. Успя да го обърне Никола Николов. Наистина матч с много обрати, а едва първият рунд протича в момента. Успя да вземе и фул маунта софиянеца. Прекрасна позиция за пласиране на удари. Продължава да натиска с тежки удари Никола Николов. Русеница трябва да започне да се защитава или да вземе някакви мерки за измъкването от тази ситуация. Опитва се да избие, но доста трудно от маунт. Виждаме сега даде и гърбът си. Доста опасна ситуация. Може да бъде удушен Русеница, ако
не се предпази, ръката изглежда точно така. Софиянецът Никола Николов с оставащи 9 секунди в първият рунд успя да приключи своят опонент с задно удушение или rear naked choke. Прекрасно започване на тази гала. Браво и на двамата бойци. Много добре започна този турнир, бих казал. Просто софиянецът беше малко по-подготвен, според мен малко по-комплексен като цяло и с по-добра граплинг, по-добри граплинг умения, бих казал, че беше той. И това му донесе победата. Сега реферът ще обяви и победителят. Дами и господа, победител с събмишън е състезателят от София Никола Николов. Напълно заслужена победа. Втората среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА 3 рунда по 5 минути, категория до 62 кг. Първи в клетката ще влезе Христо Христов. Време е да посрещнем един млад, агресивен и доста подготвен, бих казал, варненски боец Христо Христов от боен клуб Викинг Инс. Доста добре познавам това момче. Бих казал, че винаги влиза в октагона, за да покаже на феновете от какво е направен той. Георги Ангелов. Сигурен съм, че ще направи една много момчета изглеждат повече от готови за втората среща на турнирът Rusev Fight Night. Очаквам много агресивна игра в стойка и от двамата бойци. Нека видим дали ще позная. Начало на първи рунд. Варненецът е с черните шорти на Хаябуса, а неговият русенски опонент е с черният клин. Хубав лоукик на русенеца.
доколкото познавам Христо, ще се опита да пласира експлозивни атаки с ръце. Има много тежък удар този млад боец за това леко тегло, бих казал, което притежава 62 кг, притежава много сила в ръцете си. Хубаво ляво круше, дясно круше сега, пласира русеница. Опит за тейкдаун. Не успя Варненица да събори своят опонент. И преди Христо Христов е бил в дълбоките води, бил е нараняван. И мисля, че това ще го притесни по някакъв начин. В доста войни участвал той в клетката. Вземе доста повече движение от Варненица. Опитва се да обърка опонентът си с финтове. Отново виждаме как се опитва да експлодира Георги Ангелов с задното си маваши. Успя да влезе под ръката му Ангелов, Георги Ангелов, и взе тейкдаунът. Събрал се е добре русеница. Не иска да рискува да изгуби позицията. Опит за бътърфлай свип на варненският боец, но отново реши да затвори гардът си. Двамата бойци изглеждат доста спокойни, не бързат да печелят позиции. Отново започна, ги рестартираха в стойка. Успява да вкара и двете куки варненският боец. Да видим дали ще успее да вземе и тейкдаунът. Много добра защита на русинският състезател. Виждаме, се е занимавал и с борба. Виждаме много добра защита до момента. Има възможност да пласира колена Варненица Христо Христов. Отново тръгна да работи тази кука. Има възможност да вземе тейкдаунът той. Ляво круше и отново се клинчираха двамата бойци. Малко по-малко от минута остава в първият рунд. Хубаво коляно на Варненица. Добър успех намира Христо с тези колени. Трябва да продължава в същия дух, защото до момента беше леко разтърсен, бих казал, в стойка от опонентът си. Но сега виждаме, че започна да обръща нещата в своя полза. Още един прекрасен тейкдаун на Георги Ангелов. Просто го скопча и успя да го събори. Край на първи рунд.
Начало на втори рунд. Христо веднага се впуска в бърз тейкдаун. С лекота успя да събори русинският си опонент. Бързо смени геймплана Христо. Много добра стратегия, добри напъсти от треньора му, бих казал. Но трябва да е доста внимателен. Видяхме, че опонентът му е доста експлозивен и с лекота може да го върне отново по гръб. Но до момента Христо се намира в доста подходяща позиция, както за събмишани, така и за нанасяне на тежки удари. Започна с ground and pound Христо. Сега Христо трябва да направи кросфейс. Точно това прави и той. И отново да започне с ударите си. Това го съветват и от ъгълът му. Виждаме, че търси и събмиша на Христо Христов. Трябва да е предпазлив с опитите си, за да не изгуби тази толкова трудно спечелена позиция. Изпусна позицията Христо, или по-точно опонентът му успя да се изправи на крака. Има възможност да скъсаха клинча двамата бойци и отново продължават размените в стойка. Хубав бодикик на Христо. И добро коляно сега. Започнаха да се отпускат двамата бойци. Не са чак толкова предпазливи, сякаш вече. По-малко 2 минути остават в вторият рунд. Браво на Христо, отново успя да вземе тейкдаунът, възползва се от грешката на своят опонент. Има и предостатъчно време за работа. Трябва да внимава Христо да не бъде изтърсен. Точно това стана. Христо трябва да се събере, понася доста тежки удари. Не е особено активен русинският състезател.
Край и на втория рунд. Двамата бойци не се предават. Видяхме наистина сериозни размери, както в стойка, така и на земя. Начало и на третия рунд. Както знаете, профи бойците са 3 рунда по 5 минути. Хубаво ляво круше на Христо. И отново се скупчаха двамата бойци. Варнеца го е приковал гърбът на опонента си в клетката. Сега и русенецът го обръща. Доста равностойна среща, бих казал. Нито един от двамата бойци не дава задна. Опит за армбар на русенският боец. И с това срещата приключи. Русенецът успя да хване варенският си опонент в армбар. Дори не видях как успя да потупа толкова бързо. Браво и на двамата бойци. Направиха една наистина запомняща се среща. Двама млади таланти, които със сигурност скоро отново ще видим в октагона. Виждаме взаимното уважение, отправено един към друг. И това става въпрос в крайна сметка. Дами и господа, победител в тази среща с армбар е състезателят от Русе Георги Ангелов.